Здравейте! Здравейте! Аз съм Мариана Векилска. Това е България в 60 минути, както вероятно се досещате. На 5 януари честваме зимен кръстов ден. Според народните вярвания на този ден свършват така наречените мръсни дни, които започват на 25 декември. Това са дни на космически хаос и демонични сили, които бродят по Земята според поверията. До вечера се прави ритуала Мълчана вода. Ще ви покажем повече на живо в предаването. Само след малко. Ето какво още ще видите днес. Част от COVID-отделенията се завръщат към обичайната си дейност. Музеи отварят врати и посрещат първите си посетители за 2021. Библиотека, създадена преди повече от 130 години, вече има нов модерен дом. Къде се случва всичко това? И къде изобщо отиваме днес? Да видим на картата на България. Русе, Велико Търново, Бургас, Варна, Благоевград, Видин, Калофер, град Садово, Разлог. Ето ги репортерите ни днес. От Русе предава Ралица Маринова. От Велико Търново се включва Зорница Илиева. От Бургас Давид Сукнаров. Сега тук ми е интересно какво се случва, но колегите най-вероятно не знаят, че са в ефир. А от Разлог предава Деси Малинова. Защо ми изчезна? Ето е Деси Малинова. Красива и вяла. Ралица и тя. Давид и той. Значи по метода на изключването, кой трябва да е тук? Търново ли? Търново и невероятната Зорница Илиева. Кой знае какво ни е подготвила. Но, колеги, здравейте за много години. Много се радвам да ви видя. Вчера поздравих репортерите, които бяха на линия за все по-високите рейтинги на предаването. Днес поздравявам и вас, защото явно все повече хора ни гледат, което означава, че им носим радост. А какво по-хубаво от това да радваш някого? Уверено продължаваме в тази посока днес и всеки ден. Не знам, колегата пратната, защо непрекъснато ми ги режете тук тези прекрасни репортери и ми ги махате. Ама ето е и Зори, цялата си прелест. Зори, здравей! Чуваш ли ни? Не. Не за сега, нищо. Започваме. Съм го бутнала. И започваме сериозно. От началото на новата година част от COVID-отделенията започнаха да се завръщат към нормалния си ритъм на работа след изписването на излекуваните пациенти. Такъв е случаят с университетската болница Канев в Русе. Миналата година над 90% от отделенията там бяха приспособени за лечение на пациенти с COVID-19. Как се отрази пандемията на работата на болницата? Ралица Маринова предава на живо сега. Здравей, Рали, отново. Има време. Аз ще ви кажа и на вас. Определиха изминалата 2020 година от ръководството на университетската болница Канев в Русе. Повече за това колко пациенти с COVID-19 са били лекувани тук през миналата година и колко се лекуват по-настоящем, ще научим от изпълнителния директор на лечебното заведение, господин Иван Иванов. Здравейте и за много години. За много години. Позволете ми от мое име да пожелая на вашите зрители здраве, късмет и една щастлива година. Благодаря ви и на вас и на целия екип на болницата. Пожелаваме същото. Кажете сега колко пациенти с COVID преминаха през вашите отделения. Като казваме една тежка година, наистина си беше доста тежка, защото пациентите като поток не са огромно количество. Те са да бъдат точен 1428, което прави около 6% от потока на пациенти, но бяха ситуирани в три тежки месеца. Септември, октомври, ноември и декември. Като септември започнах, казах 3, но тя са 4, започнахме плавно. И в месеците октомври, ноември и декември стигнахме до 580 човека на месец. Което беше едно огромно предизвикателство за болницата. Наложи се да преструктурираме почти цялата болница, да отговорим на нуждите на населението на Русенския регион, Разъзки и Търговищкия, тъй като имаше преливане на пациенти от всички региони. И като болница, която е сключила договор с Министерството и е държавна болница, ние бяхме длъжни и не можехме да връщаме пациенти, което наложи 90% от отделенията, включително хирургични, очни и други,
да бъдат превърнати в ковидни отделения, като оставихме комплексно едно хирургично отделение, едно кардиологично, сектор в детско отделение и сектор в гинекология. Всичко останало работеше на 100%. И показателно за това е, че от 900 човека медицински персонал за месец декември възнаграждение получиха за работа с COVID 610 медика и през тези месеци имахме 20% медици, т.е. лекари, сестри и санитари, които се разболяха. Направете една малка сметка, от 900 човека медицински персонал, 610 плюс 20% от 900, колко човека почти цялата болница работи в условия на COVID. Колко от тях реално се срещнаха вече с вируса и каква от част от тях са заявили желание да бъдат имунизирани? 20% това не е голяма сума, не е малка сума, които са срещани с него, но включително и аз се срещах с това заболяване. 40% от служителите на болница Канев, от медицинския персонал и от обслужващия са заявили желание да се вакцинират през тези няколко етапа, като приоритетно в списъци се дава възможност на медиците, които не са преболедували COVID и нямат изградени антитела. Тези, които имат антитела, им се мери титъра, т.е. броя на антителата и ги оставяме за на последващ етап, тъй като приемаме, че към момента са по-защитени от останалите си колеги. Колко са болните от COVID, които са на лечение в момента при вас в болницата и кои са отделенията, в които вече няма заразени с този вирус? Към днескашна дата на лечение в болница Канев имаме 88 пациенти с COVID, от които 9 са в интензивни отделения. По заповедта на министъра, по принцип, болните от COVID се лекуват в инфекциозни отделения и вътрешни отделения. Преди нова година си направихме разчети. Пациентопотока беше намалял. Успяхме да освободиме хирургичните отделения, които са специализирани и не работеха в пълен капацитет. Успяхме да освободим и някои от отделения, като очно отделение, ушно отделение, някои от вътрешните отделения, като преминаваме плавно към нормален живот на болницата, тъй като не че в момента не лекувахме всички пациенти, но обратно на това, което трябва да бъде, да имаме сектори за COVID болни, имаме сектори за здрави болни хора. При сегашните темпове на заболеваемост вече искаме да минем към нормален ритъм на болницата. Кои са другите ефекти, начинът по който се отрази пандемията върху дейността на болницата? Днес вие представихте отчет за миналата година. Като всяко едно търговско дружество, при решети и планове за финансова година, при искани отпуснати лимити от Министерство на здравеопазването, при условие, че едно болнично заведение, каквото и да е, то се издържа основно от приходите от договорите с здравна каса. Сами разбирате, че при увеличени разходи за доставка за консумативи материали, скъпоструващи високотехнологични костюми, маски и така нататък, и апаратура, която се полага, трябва да кажа, че ако не беше навременната помощ на държавата тази мярка 85/15, може би нямаше да издържиме. Броени секунди остават до края на нашия разговор. Кажете с две думи, разбрах, че планирате закупуването на скъпоструваща техника за оборудване на съдовата хирургия през настоящата година. Въпреки пандемията, успяхме да изпълним инвестиционната програма и сме предвидили тази година да направим зала за хибридна съдова ендоваскуларна хирургия. В България има 4, ние искаме да бъдем 5-та. Благодаря ви, желая успех и много здраве, разбира се, на вас и на целия екип на болницата. Иначе, според последните данни на регионалната здравна инспекция, за последното денонощие броя на излекуваните от COVID-19 в Русе и в региона е 2,5 пъти повече от броя на новорегистрираните заразени, а това остава Русе областта на 7-мо място по заболеваемост в страната. Добри новини от Русе, предава Ралица Маринова. Благодаря ти за това пряко включване от болница. Канев беше то, където COVID-отделението, специализираното COVID-отделение, вече започва да се връща обратно към своята нормална работа, което също само по себе си е положителна тенденция. Сега да видим къде се изгуби нашия посланник, нашия кореспондент и репортер в Велико Търново. Емблематичната зорница Ириева, което не можахме да видим в началото на предаването, но пък ето е в целия си блясък сега на големия екран. Здравей, Зори!
Здравей, Мариана, честита! Честита нова година! Много съжалявам, не беше нарочно, но от сърце, както се казва. Нещо се разсеяхме и не можахме да блеснем от самото начало. Сега обаче сме на линия и ние имаме добра новина, и то от болница, което е два пъти добра новина. Намираме се с теб, живи и здрави, отпочинали след хубавите празници. Желая такава да е годината на всички ни, независимо през какви трудности ни предстои да преминем. Такъв е живия живот. Винаги историите да завършват с усмивка и с добро настроение. Това е пожеланието от мен. Това е нашата болница, мога да кажа нашата на екипа, защото тя стана в края на миналата година една от каузите, нашите каузи на сърцето ни. Болницата белодробната във Велико Търново, специализираната, и нейното ръководство. То се състои от един човек. И това е прословутата доктор Денчева за много години. Нова година. Много не случайно казвам това. Тя с екипа, с който заедно се борят. Това е главната или старшата сестра. Главната сестра. Това са две жени герои за мен. Вижте добрата новина в репортажа, който направи Мирела Дончева по-рано днес, защото те в края на годината успяха да намерят приятел, който в нужда се познава, и сега след това ще видите и продължението. Доктор Иван Иванов и доктор Деница Недялкова са специализанти в специализираната болница по кардиология във Велико Търново. След призивите за помощ от белодробната болница са сред първите, които без колебание влизат там, за да помогнат на колегите си. Решихме да не седиме безучастно, да помогнем на колегите от белодробната болница да се справят с тази криза, с надеждата, че по този начин ще помогнем и на хората. Не беше много трудно решение. Ние вече познаваме болестта, от самото начало я лекуваме, както и профилактираме. Когато белодробната болница изпадна в това затруднено положение и поиска помощ, бързо се отзовахме, защото разбираме колко е важно тази болница да остане работеща. Мисията да помогнат на повече пациенти, които се нуждаят от лечение, обединява усилията на двете болници. Първо смятам, че човек е създаден добър. И смятам, че доброто е в основата на човешкото съществуване и хората трябва да си помагат. Доктор Денчева малко преди Коледа дойде тук в съвсем така личен и откровен разговор. Ми обясни как двама колеги са болни, две от рентгеновите лаборантки. И аз си казах, че каквото мога ще помогна, защото е нормално и защото това е едно лечебно заведение, което е кощунство да бъде закрито, затворено, да не работи само заради липсата на персонал. Новата година всички посрещат с надежда, че съвсем скоро ще дойде и момента, в който живота и в болниците ще се задвижи в нормалния си ритъм. Ами всички се надяваме, че тази година 2021 ще ни донесе повече здраве, по-малко болести, че вируса малко или много ще намалее, хората ще се чувстват по-добре. Мисля, че всеки един може с нещо да помогне, дори с някакви простички дейности, но тази помощ се усеща от всички и най-вече от пациентите. Надяваме се да е по-спокойна година, по-щастлива. А докато кризата отмине, лекарите специализанти имат готовност да помагат на белодробната болница, колкото е необходимо. Ето това е добрата новина, за която ви говорих. Наистина, доктор Денчева, е добра новина за вас, нали? Това е чудесна новина и всъщност аз много се радвам, че в последните 4 години тази болница беше кауза на Велико Търново, на община Велико Търново и на хората от Велико Търново. Радвам се, че сега и медиите я превърнаха в кауза. И най-вече благодаря на колегите от специализираната болница за активно лечение по кардиология във Велико Търново, защото те винаги са ни помагали и сега отново ни помагат да излезем от кризата. Много са сърцати. Наистина като вас, аз съм респектирана. Не мога като лекар да оценя вашата работа, защото не съм лекар, но като хора сте невероятни. В интерес на истината, ние смятаме, че това са двата най-добри екипа, нашия тук и на кардиологията в съседната болница. И по тази причина винаги сме си помагали, сме правили всичко каквото можем. Те повече за нас, отколкото ние за тях. Но в края на краищата смятам, че това е един добър пример за сътрудничество между лечебни заведения. В този момент, когато някак си нещата се изостриха, човешките взаимоотношения се изостриха, обичаме да си доказваме колко по-велики сме и това води до много проблеми, които в най-лошия случай винаги
ги рикошират върху пациентите. Жалко е, тъжно е. И аз затова смятам, че винаги двете болници, нашите две болници, нали, белодробната и кардиологичната, са доказвали как, какво представляват добрите взаимоотношения и как, как това винаги работи в полза на пациентите. Да, сега и другите лекари в другите болници са страхотни. Просто вие, бидейки специализирани и по-малки болници, имате много специфична друга кауза. Борци и на друг фронт, да кажа, сигурно съм права. Но, да сме реалисти, доктор Денчева, положението е скърпено, борбата продължава. Това ли е истината? За жалост, това е истината. В момента успяхме да скърпим положението по отношение на осигуряване на лекарско присъствие. Това обаче не означава, че е решен изцяло проблема с персонала на белодробната болница, защото в края на краищата, за да може тя да работи и да функционира както трябва, е необходимо да има собствен персонал и то за дълго време напред. Да, защото тези специализанти, ваши колеги, не са тук на щат, не работят в пълния график и капацитет необходим, а идват тук по... На дежурство, да. И аз много благодаря, че те ще продължат да ни помагат, но в края на краищата, за да може лечебното заведение да си върши работата както трябва, трябва да има и съответни специалисти. И много се надявам, че неотдавна се беше промоцията на медицинските випуски. Много се надявам, че някой ще припознае, някой от завършилите колеги медици ще припознае Търново като своя роден град, ще припознае пулмологията като своята кауза и ще дойде да ни помогне, за да изградим още по-добър екип, защото в края на краищата не сме само ние двете. Малко останахме сред колегите, нали, така или иначе още трима колеги има в тази болница, които работят. Но в края на краищата ние сме един много добър екип, чудесен екип, който за последните 4 години успя да изправи тази болница на крака и смятам, че ще преживеем и тази трудност. Вярно е. Те пулмолозите като цяло са малко в България, а вас неволята ви е научила да сте страхотен рекламен агент. Наистина и на мен ми се приска да специализирам при вас. Вас като главната сестра, като млад човек искам да ви попитам, през маските по-спокойно ли се диша, като екипа е малко по-многолюден? Каква е обстановка? Честно казано, в момента обстановката е малко по-спокойна от тази, която беше преди настъпването на празниците. За сега сме овладяли положението. Ще видим за напред как ще бъде, но се надявам, че всичко ще бъде наред. Наред. И на двете очите ви греят, и моите греят. Имаме надежда да отпочнем тая година с малко по-голямо спокойствие. Освен това, май и бройката на болните си намалява, нали така? Да, бройката на болните намалява определено. Аз обаче искам да кажа две неща. Тъй като имам сега е нова година, сега е момента всички да си пожелаваме различни работи. И аз искам да кажа, че имам едно пожелание към цялото лекарско и медицинско съсловие. И моето пожелание е, дай Боже, през новата и следващата година все повече хора, млади хора да намират призвание в медицината и да дойдат при нас. А другото ми желание да кажа нещо е в личен аспект. Искам на мен, на нас, на вас, на всички наши близки, приятели, познати, да пожелая за новата година, първо, да дойде време, когато ще се разделим с маските, второ, да си върнем всички човешки взаимоотношения и трето, да бъдем хора, най-вече хора. Честита нова година! Благодаря ви, доктор Денчева. Вие ни дадохте пример как в най-големите трудности има надежда и човек може да се справи с всичко. Аз лично за мен си вземам пример от тези две жени и хората, които стоят за тях. Не са много, но наистина са много сърцати, Мариана. Чудесна година от нас в Велико Търново. Така е, вдъхновението може да дойде от всякъде, чудесни послания и чудесна новина от Велико Търново, където белодробната болница е спасена за сега. Макар че много наболели проблеми остават, основните и най-острите са решени, след като имаше много заболели лекари преди празниците, а имаше и подадени молби за напускане от лекари. Но Зорница Илиева, която колегите пак ми скриха, ето я. Нека да я видим отново. Като каза вдъхновение, и аз се вдъхнових от тези чудни новогодишни пожелания към всички българи, които дойдоха от Търново. Поздравления и от софийския екип, за търновския ни екип, за добрите рейтинги, защото ти правеше кълбета напред-назад, челна стойка, не знам какво правеше в началото, но когато отчитах добрите рейтинги, вероятно не си чула. Това е добра новина, която не искам да спестявам. Все повече хора ни гледат, все повече харесват предаването, на все повече хора носим радост и интересни истории. Така че продължаваме нататък, нали? По същия начин. Така и от Велико Търново обратната връзка е такава. Хората непрекъснато поздравяват колегите в София и ви пожелават да ви има в ефир и ни да се включваме и да прославяме старата столица. Това да, е истина. Така е. И ще продължаваме в този дух. Това е сигурно. Зори, благодаря ти.
Вие сте с България в 60 минути. Ето какво още ще видите до края на предаването. Как се изработват модерни лампи, които се задвижват чрез мобилен телефон? Ще има ли ледено хоро в Калофер на Йорданов ден? До вечера се изпълнява древния ритуал Мълчана вода. Библиотеката в Бургас, създадена преди повече от 130 години, вече има нов модерен дом. Докато това стане факт, обаче стотиците хиляди книги от библиотеката бяха на квартира, ако мога така да кажа, на няколко места в града. Как ще бъдат върнати изданията в новата библиотека, ще ни покаже сега Давид Сукнаров. Здравей, Давид, и за много години! Здравейте, за много години от мен. Аз се намирам в чисто новата библиотека на Бургас и като казвам чисто новата, говоря ви буквално, тъй като сградата тук, в която се намираме, беше построена специално за тази функция. Бургазли знаят, но ще обясня на зрителите. Преди тук беше мрачната и призрачна, изоставена бивша немска болница, която беше съборена до основи, за да се построи този нов дом на книгите. До сега книгите бяха в различни четири сгради, различни филиали на библиотеката, но вече започна трескава подготовка по обособяването на тази библиотека и най-трудното може би е преместването на всичките 600 000 книги. Нареждането продължава и в момента, както виждате по рафтовете, а тук при нас е Яна Кършийска, която е директор на библиотеката. Здравейте, за много години. Да ни обясните как става това преместване на толкова много книги? Ами трудно. Трудно, но с помощта на цялата бургаска общественост, с наличните доброволци, които имаме страшно много, невероятно много приятели, има регионална библиотека, община Бургаса зад гърба ни. И тогава нещата се случват лесно, приятно и носят удоволствие невероятно. Преместването започна рано тази сутрин. Колко време обаче ще ви е нужно, за да поберете тук всички книги и каква е идеята всичко да е на едно място? Ами, заложихме си един безкрайно позитивен период. Решихме за 3 месеца да се възползвахме, т.е. ние се възползвахме от пандемията, защото решихме, че всяка криза е едно прекрасно ново начало. Безкрайно се надяваме това да бъде едно истински ново начало за отдухотвореността, присъствието, волята, свободата на бургаската общественост. Много неща сме замислили. Нека да покажем и част от тях. В момента виждате детският отдел. Може би той е най-шареният, с най-много интересни неща. Не можем да ви покажем абсолютно цялата библиотека, тъй като тя е огромна. Но сега ще помоля с директорката да се придвижим насам и да ни разкажете няколко отдела ще има в библиотеката. Това е детския. Какво още може да се срещне тук? Ами в библиотеката има 14 отдела. Освен детски отдел, който е най-невероятното и приказно място, има тинейджърски. Това е общообразователната читалня. Има заемна за заемане на книги за възрастни хора. Там също могат да се обслужват всякаква възрастова категория. Има читални научна, общообразователната, която вече споменах, отдел изкуство, музикален. Още за всяка една библиотека е невероятно пълна с много неща. Освен на книги, обаче, залагате и на модерни технологии. Какво да се очаква тук? Те още не са тук, понеже да подчертаем, че е още на работен процес. Но какво ще има? Определено в това време сме задължени да залагаме, а за нас самите забавно, интересно и държим на новите технологии. Нещата, на които обръщаме съществено внимание, това е ЗЕЦ стена, ЗЕЦ опит. Това са компютри, техника, която се основава на холограмен принцип, но и изцяло образователна насоченост. Всеки в холограмен вариант може да види пред себе си и да, примерно, да обедини два химични елемента, да получи химична реакция. Усещането е като живото присъствие. Така че изцяло залагаме на този вид технология, за да привлечем младото поколение, защото в тях е смисъла. За най-мъничките обръщаме специално внимание на забавната образователна
техника. Това е така наречения магичен интерактивен под, с който там също има математика, български, английски. В предварителния разговор ни разяснихме малко как се случва този под, как ще работи. Да ни покажете, ще помоля оператора да се обърне, понеже ще трябва да ни покажете. Със специален проектор от тавана, този проектор ще проектира изображение. Точно така. Той проектира изображение, може да бъде една футболна площадка, да рита топка, може да има примерно изчислителна система. 1+2 и при даден верен отговор, тя ти аплодира. Това смятане обаче ще става с кръчета на пода. И ще бъде много забавно. Ние също сме решили да се включваме. По този начин може да се учи и програмиране, може да се учат езици, има английски език заложен. Те са няколко различни модула. На първо време заложихме на модулите, които са ориентирани към малките деца и към децата със специална образователна потребност. Най-важният въпрос. Кога читателите да очакват да влязат вече в новата библиотека? Кога ще е напълно завършена? Безкрайно се надяваме, както и времето да бъде с нас, на 30 март нещата да се случат и Община Бургас, в лицето на господин Николов, на който дължим абсолютно всичко това, да бъдат тук с нас и всички наши приятели да ги посрещнем с добре дошли. Благодаря ви много. Чухте, в най-скоро време библиотеката ще заработи. Само да кажа, че тук мобилните телефони ще бъдат забранени, както във всяка библиотека ще трябва да се пази тишина и ще има специални изградени кабини, където всеки ще може да проведе някакъв разговор, ако му е толкова наложителен. Давид, много ти благодаря. Много се радвам, че все повече библиотеки, сред които и Бургаската, използват вече технологиите, които ще привличат съответно все повече хора. И те стават места за събиране на хора и за културен живот в много по-широк смисъл, отколкото само за четене. Сега всичко това обаче изглежда като една нова къща, в която са струпани новите мебели. Така че много се надявам и с нетърпение чакам да ни отведеш и да ни разходиш отново в библиотеката в Бургас, когато всичко бъде подредено и така грейне в цялата си прелест и уют. Сигурна съм, че ще стане така. Нова година, нов късмет. Само добри новини от началото на предаването, защото и археологическия музей във Варна отново отворен и посреща първите си посетители за тази година. След като, знаете, музеите и галериите в страната бяха затворени повече от месец, Силвия Благоева и Георги Христов разказват. Здравейте, намираме се в най-големия музей във Варна, археологическия. 2000 квадратни метра, 32 зали, тук е и енеолитното златно съкровище. За да бъдем в музея обаче, трябва задължително да носим предпазни маски. Веднага я слагам. И разбира се, да стоим на разстояние от хората, които ще срещнем в музея. Какви други мерки са предприети тук? Това ще ни каже сега Игор Лазаренко, който е директор на Регионалния исторически музей. Здравейте! Здравейте! Радвам се, че сте един от първите посетители на музея. Все пак да се похвалим. Днес отворихме след нова година за първи път и вече имаме двама души посетители, което за този сезон и за тази ситуация е голям плюс. Но както и вие казахте, самото посещение в музея трябва да е свързано с определени предпазни мерки, които се взимат. Те са стандартни, няма нищо особено. Говорим за предпазни маски, за дезинфектант, който е разположен до вратата и за дистанция, която може да бъде съблюдавана без никакъв проблем в нашите зали. Все пак това е било построено някога за училище и е с достатъчно големи класни стаи. Сега се намираме в залата с експонатите от Варненския халколитен некропол. Това са експонати, които са емблематични за Варненския археологически музей и са доста познати на много хора. Нека да кажем за това миналата година, предвид пандемията от COVID-19, можем ли да кажем, че имахте силен месец? Сега в интерес на истината, септември месец беше един така доста добър месец за нас. Разбира се, като си имаме преди, че до юни месец фактически бяхме затворени и не работихме. Юли месец така хората горе-долу се ориентираха каква е ситуацията, какво става. За съжаление имаше много отменени резервации и всички групи, които ги очакваме да пристигнат, не пристигнаха. И това се отрази негативно, но септември месец основно българи почнаха да посещават Варна като туристическа дестинация и конкретно археологическия музей, което на зарадва в интерес на истината. Пак мога да кажа, че
най-силният обект от гледна точка на посещаемост и приходи е Аладжа манастир. Имаше ли изложби, имаше ли участия, които се отложиха през миналата година и които може би тази година ще се осъществят? Имаше изложби, които бяхме предвидили с колеги от археологическа институт в София, както и една наша, ние бяхме част от гостуващата изложба в Чикаго, която се отложи за неизвестно колко време, тъй като там условията са много по-различни, отколкото в България. И тази изложба, която беше предвидена да бъде в продължение на 8 месеца през настоящата и следващата година, вероятно ще бъде реализирана в последващата година. Нека да кажем какво могат да видят нашите зрители в Варненски археологически музей, да покажем някои от обектите. В момента се намираме в античната съкровищница на Варненски археологически музей. Тук са представени различни накити и други предмети от благороден метал, които обхващат хронологическия диапазон от 6 век при новата ера до 7 век от новата ера. Могат да бъдат видяни предмети от различни погребални комплекси, които са намерени през последните 120 години в провеждане на археологически разкопки във Варна и в околността. Това е един от най-ценните експонати в музея. На него има надписи. Какви са тези надписи? Това е така нареченият хамбърлийски надпис, намерен в края на 19 век и в последствие пренесен в Варненски археологически музей. Той е един от малкото паметници, който не произхожда от района на Варна и от близката околност. Намерен е край село Хамбърли, днешното село Маламирово-Елховско. И на него е издълбан един от най-ранните български държавни паметници, в смисъл от надписи. В този паметник става дума за разпределението на войската и съответно на управленските функции по времето на хан Крум за териториите, намиращи се в днешна Южна България. Това са само част от експонатите, които могат да бъдат видяни тук в археологическия музей във Варна. Това са местата, в които ние можем да пътуваме във времето, да си припомним някои неща, а и да научим и нови. И през новата година България в 60 минути е място за срещи с интересни хора, места и истории. Сега ще влезем в най-голямата на Балканите генна банка. Тя се намира в Института за растителни генетични ресурси в Садово. Там се съхраняват наистина редки и ценни видове. Над 60 000 образци на семена. Представете си го само. Аз лично не мога. Сортовете са от цял свят. Какъв е смисъл от всичко това? Николай Решинов и Димитър Рочев ни водят там сега. Знаете, че в България в 60 минути обичаме да ви показваме интересни места, до които човек рядко има достъп. Така и днес. Здравейте, ние се намираме в Института по растителни и генни ресурси в Садово. Нашите зрители са привилегировани, защото тук, освен учените, други хора нямат достъп, нали така? Да, така е. Сега ще ви представят двете камери за съхранение на растителни генетични ресурси. Първо ще влезнем в камерата за средносрочно съхранение, след това в камерата за дългосрочно съхранение. На много интересно място с няколко входа, но това е така, защото изключително важна е температурата на всяка една камера за конкретните места. Най-напред ще се отправиме, доколкото разбрах, към камерата, която е с положителна температура от порядъка на 5-6 градуса. Ето, виждате колко интересно е това място. С нас е и директорът на института в Садово, доцент Озун Джалиева. Какво всъщност съхранявате тук? Казах го аз, национално богатство, но кажете го вие като учен. Ами всъщност наистина това е национално богатство и тук съхраняваме генетичен материал под формата на семена от различни култури, както културни сортове, така и диви видове и диви родственици на културните растения също, на които напоследък много започна да се обръща внимание с оглед на климатичните промени. Всъщност в момента се намираме в камерата за средносрочно съхранение, в която се съхраняват семена, както наши, така и от чужбина, интродуцирани, изпратени от генбанки от европейски страни и извън Европа. Също и предоставени ни за съхранение от други институти от Селскостопанска академия. Кои са най-ценните редки сортове, които ги има само тук във вашата генбанка? Значи най-ценните редки сортове, това са старите сортове, които вече се отглеждат рядко в домашните градини на хората предимно и на които сега започва да се обръща внимание, тъй като те са най-добре приспособени към нашите условия. Всъщност това е най-ценното, което съхраняваме тук.
Можем ли да дадем някакъв конкретен пример за видове култури? Ами, примерно при пшениците има много, при зеленчуковите има, при медицински имаме съхранени. Доцент Дешева, какво може да ни покажете в момента? Ето тук, например, съхраняваме оригинални семена от ръж. Може да погледнете. Ето даже с оригиналните пликчета, с които са си са достигнали до нас. Какво е характерното за тях? Колко стари са те? Откъде идват? Ами, специално тези са интродуцирани. Този, който ви показваме, от 91-а година. Разбира се, имаме и по-стари материали, но не са в тази касета. Да, тук имаме от 89-а година. Но имаме и първите материали, които се съхраняват, са от 51-а. Какъв процент от материала е български? Защото в момента е много актуално да си говорим за завръщането към корените, към българското. Има ли ги още българските семена? Като казвате стари, онези изконни, златни, ние се намираме в Садово, много популярна територия, точно с насъжденията, с растителните видове. А не случайно Иван Вазов е дал името на Садово. Около 20% от колекцията е с български произход. Сега идеята и тенденцията на бъдещата ни работа е този процент да се увеличава, тъй като идеята тук е да пазим предимно българските видове. Добре ни беше в камерата при температури плюс 5-6 градуса, но нека видим сега каква е обстановката на минус 18. Какво можем да видим тук, преди да сме се превърнали в пингвини буквално? Значи, това е колекцията за дългосрочно съхранение, където семената се съхраняват при минус 18 градуса. Преди това обаче те са преминали през процес на подготовка за самото съхранение. Може да видите пликчета, в които се съхраняват семената. Този образец, Хордеон Вулгаре, от 1982 година. Това са едни от по-първите образци, които се съхраняват. Другия тип съхранение в вид на тези бурканчета. Както и този е също от 1992 година. Защо точно минус 18 градуса, доцент Дешев? Защото при тези условия най-дълго могат да бъдат съхранени образците без да бъдат репродуцирани. Например, сега за житните култури прогнозирано е, че могат да запазят съхранимостта си до 100 и повече години. При бобовите култури около 40 години. Как се финансира вашата дейност, доцент Озунджалиева? И трудно ли е, когато наистина сме в COVID период и така пренасочването на финанси е приоритетно за други области? За съжаление, финансирането на тази генбанка, която е от национално значение, става с собствени средства на института. Не получаваме никакво целево държавно финансиране, което всъщност е правено до 2007 година някъде. Сега правим постъпки това държавно финансиране да бъде възстановено, поне до някаква степен, защото този целият генофонд, който видяхте тук, няма как да бъде поддържан без целево финансиране за генетичните ресурси, което се прави в абсолютно всички европейски страни. Това са обекти от национално значение и би трябвало да получават национално финансиране. Това е, как да кажа, най-голямото хранилище в страната, нали, за този тип ресурси? То е единственото хранилище и най-голямото на Балканския полуостров. Ами, дай Боже, нова година, нов късмет, както се казва. Дай Боже. Това от нас показахме ви едно интересно място, в което се случва наистина впечатляваща наука. Дано наистина се намерят и финансови ресурси, за да може да продължи нейното съществуване. Дано. Сега историята на един щастлив човек от Благоевград. Казвам щастлив, защото е превърнал хобито си в професия. Той прави на ръка модерни дизайнерски лампи. Някои от тях са нетипични, защото могат сами да се движат и да променят светлината си дори. Такива не могат да бъдат намерени в магазините. Ирина Николова ще ни ги покаже. Димитър Палански започва производството на лампи на шега. Направил една, която се харесала и бързо я продал. И вече 8 години проектира според въображението си осветителни тела. Те са направени предимно от дърво. Основно работиме с липа. Като последните една-две години, даже от България липата, българска. Много е подходяща за това, което правим. Материалът е сравнително лек, сравнително здрав, с много красива текстура и достъпен е. Лампите са различни по размер, големина и форма. При дизайна се съобразява желанията на клиентите си, но се опитва всяко осветително тяло да е уникално и да няма дубликат. Искат да не е някаква скучна обикновена лампа,
иска да е нещо, което е направено специално за тях, което, нали, има някаква история преди да дойде при тях. Ще им създаде някакви спомени, ние си комуникираме с тях, това е също много важно. И цялото нещо ти е не просто една лампа, ми си е преживяване, така да го наречем. Това им харесва на хората. Димитър най-много се гордее с лампион, който може да се задвижва и контролира чрез телефон. В него има вградени датчици за отчитане на температурата и влажността на въздуха. Може дори да се променя яркостта, с която свети. Има Wi-Fi модул в нея, движи се и е като жива. Гледаш някаква лампа там стои, нали, с интересна форма и в един момент като почне да се движи е доста шантаво. Това е нещо като сбъдната мечта, така да се каже. Нещо, което ако, нали, някой ми беше казал преди една година, че ще направим това нещо, ще да му кажа, няма как. Последното нещо, по което работи Димитър, е мини лампа с големина не повече от 20 см. Тя е функционална, защото може да се пренася дори и в дамска чанта. Така е проектирал, че да се захранва с електричество от автомобил, телефон или лаптоп. Амбицията му обаче да направи нещо различно от всичко, което е сътворил до момента. Няма да е такава лампа, която да е за ползване у дома или в офиса. Нещо съвсем друго. Сега сме... Много интересно каква. Ами да, сега правиме лампа, която е, нали, много миниатюрна. Следващата мислиме да е другата крайност. И удовлетворяващо е, да. Радващо е. Вдъхновявате, нали, да продължаваш да го правиш това нещо, защото виж, че хората оценяват това, което правиш. Това е много, много важно. Интерес към лампите проявяват предимно чужденци, а за продажбата им Димитър разчита основно на онлайн търговията. България в 60 минути. Това е едно предаване, което печели все повече зрители. И продължава след малко. По традиция в навечерието на Йорданов ден, военни и водолази направиха оглед на морското дъно в района на Първа буна във Варна. Това се прави, за да се осигури безопасността на желаещите да скочат за кръста във водите на Черно море. Какво откриха при огледа водолазите тази година и колко опасно може да бъде морето, ще разберем сега от репортажа на Нивелина Няголова. Всяка година на Богоявление десетки смелчаци скачат в морето за кръста. И за да няма инциденти, предварително се прави оглед на морското дъно. Обследваме основно за паднали гради, камъни, остри метални предмети и всичко, което може да нареди участвате в Богоявление. Ако намерим нещо, го маркираме, вадим, почистваме. Общо взето е това. За безопасността на хората, които скачат и участват за кръста, за спасяването на кръста. Кои са били най-опасните предмети, които сте намерили долу? Ами, той има много предмети. Има остри стъкла, има остри камъни, железа. Като цяло не се пази морето, хвърлят се много работи. Днес имаше като цяло видимост, но нашето море си е мътничко. Не е от най-очарователните. Огледът на морското дъно започна при слънчево, топло и спокойно време. И само за няколко секунди. Изведнъж облаците дойдоха, вятърът се усили и вълната се вдигна. Непредвидимото наше Черно море. Морето ни е много особено. Мътно е, времето се променя за 1-2 минути, има голяма разлика. И винаги специфично всяка водолазна работа, която правим. И най-тежкото е, когато трябва да излязат водолазите, тъй когато виждате вълните играят и самото излизане е по-трудно и по-опасно за водолазите. Но независимо дали е бурно или спокойно морето, огледът трябва да се направи. Най-важното нещо преди всяка водолазна акция е инструктажа. Андрей Мутафов, ти си първи до стената. Втори след него е Иван Стоянов и Калин Стоянов е най-отвъшната страна. С Мутафо ще поддържам комуникацията чрез въжето. Когато стигнете на дъното, един сигнал. Два сигнала тръгвате, три сигнала излизате. Ако има нещо аварийно, четири сигнала или повече. И за да няма аварийни ситуации, се прави проверка на екипировката. Бутилката тежи 20 кг, колана, зависимо според сезона и костюма, който носим, е между 8 и 12-13 кг. И това е леко водолазното оборудване. Във водата не се усеща, но когато трябва да се качваме по трапа, тогава вече наистина се усеща тежестта, защото водолаза вече е уморен, извършил е някаква дейност, плова известно време,
Студената вода също умаря. Самочувствието как е? Налягане в бутилката, 200 атмосфери, самочувствие е добро. Добре ли сте? Добре, скачайте. Бъде, ще им пускате сега. Да. Течението в морето могат да донесат всякакви опасни предмети, но най-често това са пластмасови отпадъци, изхвърлени от хората. Тази година, оказва се, морето е чисто. Единственото нещо, което успяха да намерят водолазите, са тези очила. Незнайно от кого и незнайно кога загубени тук в морето. Няма нищо опасно. Камъните са далеч от където ще скачат участниците. Единствено, както видяхте, има постоянно някакви такива бокуци, които се намират, но това е менталитета ни. За да бъдат спокойни и в безопасност всички участници в ритуала, водолазите ще направят проверка на морското дъно и на богоявление преди хвърлянето на кръста. На ден преди богоявление отиваме в Калофер, за да разберем ще има ли традиционното мъжко хоро в ледените води на Тунджа. Това е ритуал на повече от 200 години. И се провежда и се изпълнява именно там в Калофер и само там. Станислава Христозова сега се включва на живо. Здравей, Стаси, какво ще ни кажеш за утре? Здравей, Мариана. Намирам се точно тук на мястото, от което от тази година е създадена организация. Все пак всички жители и смели момчета, които желаят да нагазят в ледените води на Тунджа, утре да влязат. Това не е обаче традиционното място. Ритуала, въпреки всичко и въпреки пандемията, ще бъде спазена, но сега с повече подробности ще ни каже Мирослав Докторов. Добър вечер! Добър вечер! Вие се хвърляте за кръста и участвате в мъжкото хоро от 7 годишен. Точно така. Утре ще има ли мъжко хоро? Ще има, разбира се. Ще бъде в малко по-различна форма, но ще спазим ритуала. Как точно ще протече? Ами ритуала ще протече последния начин. Отец Димитрий ще освети иконите, кръста. Тук на това място се намират така наречените кръстаджи. И ще извадим кръста и така ще се проведе ритуала. Какво е най-характерното за ритуала в Калофер? Най-характерното за ритуала в Калофер това са гайдите, тъпаните и песните, с които навлизаме в река Тунджа. Вие ще бъдете ли облечени в автентичните калоферски носии? Най-вероятно да. Колко души се очаква да се включат в мъжкото хоро утре? Очакваме по-малко поради пандемията и мерките, които взехме по-рано и съобщихме на нашите така сънародници, които обичат традицията, които уважават нас като калоферци, нали, да останат на по-заден план с цел разпространение на вируса и ще го направим в по-тесен кръг, нали, само от местни. Преди малко, буквално преди броени минути, приключи и подготовката на бента. Той всъщност вече изцяло готов ли е за утрешния ритуал? Ето водата е в нашите крака, почти стига до камерата и ритуал е готов да се изпълни, съответно с упълномощените органи, смисъл попови и както е било хилядолетие, да се изпълнява. Идват с съответните хоругви, там ритуали. Те си пият там песни и се хвърля кръста в определен момент. Се спазва традицията, която е от хилядолетия. Какво е за вас този ритуал? Еми, този ритуал преди всичко е бил за донаборните младежи, които ще влизат в войници, да докажат, че стават мъже вече и те са се хвърлили само определен брой хора, които трябва да влезат есента в казармата. Това, което е ново и ни направи впечатление, са характерните песни, които изпълнявате, а именно... Да, вече съвременните... Не съвременни, но тук от 50-100 години песни, които са наследници на Ботевата поезия или са в него фарагмент. Еми, за Василка и други... За Любила е Василка, да. Майци си на Христо Ботев са текстовете. Новото е икона на кръщение Господне, която вероятно нашите зрители вече видяха. Тя ще бъде осветена. И така това място е на път да се превърне в емблематично. Еми, нормално е с толкова дългогодишна традиция. Редно е да стане нещо като светиня на Калофер или като ритуално място, като оброк. И към кмета, тъй като времето ни напредва, господин Стоянов, какви мерки за сигурност ще бъдат предприети? Винаги всяка година в навечерието на Йорданов ден призовавате гостите да са добре дошли. А тази година? Тази година, за голямо съжаление, е различна от другите. Сега ги призоваваме обратно да не идват. Това с болка на сърцето мога да го кажа. Аз съм човек, който
винаги съм искал да има много повече хора в града, да е пълен нашия град, така да има пътникопоток, което е важно за вътрешния брутен продукт на нашия град. Мерките? За съжаление, не мерките. Засили на охрана, полиция? Да, винаги както и преди. Ние сме викали повече полиция. Това, което до момента ти било, смятам, че ще се справят. Но не се надявам пък и да се налага тяхната силна намеса. По-важно е хората с характер като дойдат да знаят какво точно очакват. Няма обаче да бъде това, което досега е било. Това е по-важно. Да кажа, че няма да има хоро. Хората ще влезат участници в водата, за да извадат свещения кръст, който да поднесат на отецът. Преди това ще осветим иконата, както вие казахте. Ще осветим песните, с които си влизат. Това са ритуала, част от ритуала. Благодаря ви, както чухте, колеги, мъжко хоро все пак ще има, макар и не в този вид, който сме били свидетели в предните години. Предстои да разберем. Благодаря ти, Стаси. А тази нощ преди богоявление небето се отваря и съкровените ни желания могат да се сбъднат. Водици е още една прастара традиция, свързана с силата на водата да помни и да сбъдва желания. Ритуалът започва тази вечер, а в полунощ в потайна доба небето се разтваря и сам Бога застава на портата и изпълнява желание. Това е нощта на мълчаната вода. Деси Малинова гостува на Жени от Разлог, където ще пресъздаде този обред и ще ни научи сега как да си направим и ние мълчана вода. Здравей, Деси! Може би да започнем от там, защо водата е мълчана? Здравей, Мариана. Водата е мълчана, защото самият ритуал се прави в пълно мълчание. А девойката, момата или жената, която иска да си направи такава наричана и мълчана вода, ще трябва да мълчи, докато я носи. В миналото това е ставало от извори, сега как става, ще го пресъздадем. Разбира се, ние можем да го направим и с вода от чешмата, обикновена вода, ако няма друг начин. Важно е магията и обреда да се спази. Как точно, ще разберем в следващите минути. Аз се намирам от открито небе в двора на исторически музей град Разлог и заедно с Велина Кулина от читалището в град Разлог ще пресъздадем този ритуал. Не, разбира се, и без участието на майката в ролята на Йорданка сега и нашата млада мома Танчето, която ще дойде. Първо да кажем от кога се спазва този ритуал в Разлог. От колешен ритуал, от бабите си знаем за силата на водата, за нейната магия и не случайно тя се провожда човека от неговото раждане чак до смъртта му. Кръщенето, бабин ден, богоявление и Йорданов ден, това са все ритуали, които са свързани с силата на водата. Тук в Разложкия край особено залегнал традиционно е така нареченият водичарски обичай в село Добърско и днес се обличат водичарките там. Ние обаче ще покажем една друга визия на водичарките, които вече са се събрали в нощта преди богоявление и пеят водичарски песни. А ние обаче в нощта преди богоявление, когато небето ще се отвори, сме изпратили нашето младо момиче да донесе мълчана вода. Танчето е нашата воденичарка. Танче, заповядай. Ти мълчиш, обаче аз мога да обяснявам, че ти си наляла тази вода. Най-хубаво е това да става от три извора. Сега дали са точно три, самите зрители ще преценят откъде могат да си налеят. Със сигурност трябва да бъде изворна. Сега ще видим какво ще предаде нейната майка. Таня, откъде донесе водата? От извора. Откри сега водата, да може да я види небето. Мълча ли до сега? Мълчах, майко. И си поръча това, си пожела това, което най-много желаеш. Да. Какво? Ами, то не се казва. То трябва да се запази в тайна, за да може да ми се сбъдне желанието. Точно така. Нека да оставим сега водата. Трябва да престои, да може да я види небето до полунощ. Ще стои така открита. На полунощ тя пак ще дойде. Ще се представи пак коя е. Да помълчи пак и утре сутринта ще я покрие. И утре сутринта ще дойде първо да отпие от нея, да се измие. И тогава вече водата е наречена и това, което си е пожелала, да се надяваме, че ще се сбъдне. Аз мисля, че може да го покажем поне малко нагледно този образ. Танче, вземи този ритуал и този обред да го покажем. Ето така ще трябва да подържите вашата вода, която ще си налеете, както разбрахте, няколко часа преди полунощ, точно днес. Ще помълчите над нея, ще се надвесите над нея, ще си кажете своето име и своите съкровенни желания след полунощ, както разбрахте вече от Йорданка. След като оставите водата, точно в полунощ трябва да излезнете. Нали така?
и отново да я вземете и да си наречете желанието на глас. Ще я покриеме с тази кърпа. Така ще остане тя през цялата нощ. Сутринта, когато отидете, най-важното нещо, което трябва да направите, е да й благодарите. Не забравяйте, всичко става с любов и благодарност. Така водата става наистина жива, магнетична, мълчана и наречена специално за вас. И мисля, че е много важно да кажем, уважаеми дами, и магията, която важи за всичко, и нека реченото бъде сторено, нали така? И нека реченото бъде сторено, нека вашите пожелания да бъдат съкровени. Пожелайте си нещо, което ви иска душата, и то ще се сбъдне, защото в нощта срещу Богоявление най-съкровените ни желания се сбъдват. Мога само да ви пожелая да си направите тази мълчана вода в полунощ и нека реченото да ви се сбъдне. Да, нека реченото да бъде сторено, по този начин наистина наричаш, затова и се казва наричане. Това не е молба, това не е молитва, а това е заявление към небесата и към силата и към енергията на невидимото. Не е също и ритуал, който просто се изпълнява традиционно за пред туристите, за да е интересно, а се прави от много хора до ден днешен. Деси, само исках да те попитам, не разбрах, мъж може ли да направи подобен ритуал? Много накратко. Само жени ли могат да го правят? Не. Не, Марианка, за сега се знае, че само жените, нали така? Само жените, затова и това се нарича мълчана женска вода. Затова и празниците са няколко женски водици и мъжки водици, мъжките водици утре, когато мъжете влизат на Йорданов ден във водите. На женските водици са пък на седми, тогава пък жените влизат да се окъпат. Но това е вълшебната вода, която благодаря. Е за нас, жените. Благодаря ти, Деси. В контекста на рационалния ни живот всичко това изглежда като бабини деветини, може би, но светът не е само онова, което можем да видим и докоснем. И в много от древните ни обичаи и ритуали наистина е закодирана мъдрост и познание. Приятна вечер!